10 000 крачки ще направим в село Освежен. Селото е обявено за архитектурно-исторически резерват през 1987 година. Красивото село Свежен е сгушено в полите на Сърнена Средна гора. Легенда разказва, че селото е основано около 1378 година, когато сестрата на цар Иван Шишман, Кера Тамара, е предадена на султан Мурат. Според преданието, това се случило в близкото до Свежен село Марино поле. Там е бил турския стан, до там са изпратили Кера Тамара, заедно с книжовници, придворни нейни близки и войска. Това, което има общо с Свежен, е свързано, че част от войската, която е придружавала Кера Тамара, от Марино поле се изтегля насам в дебрите на Сърнена Средна гора, където успява да намери място спокойно. Селището постепенно се разраства, а през 19 век достига своя разцвет. Разцвета на Свежен стига до там, че по груби данни населението се изчислява между 4 и 5 хиляди души. Малко преди освобождението Свежен, т.е. Аджар, става касаба. Касаба ще рече главен град или околийски център. В състава на тази касаба са влизали 65 села. През лятото на 1877 година селото е опожарено от турската войска почти до основи. Било август месец по Богородица. Турска войска се изтегля през прохода Казанлък, Павел Баня, Турия в посока Пловдив. Селото е нападнато изключително брутално. Неотдавна в местната църква Свети Петър и Павел е открит надпис, който хвърли светлина за това драматично събитие. Благодарение на този надпис в църквата, вече имаме информация, в която е посочена, че в село са изклани между 850 и 900 човек и са изгорени между 700 и 800 къщи. Архитектурното наследство на Свежен от това време в наши дни наброява около 100 къщи. Пет от тях са обявени за архитектурни паметници от национално значение. Сред тях е къщата на полковник Серафимов, една от най-старите в селото. Уникална е, защото наистина е поне на 250 години от стар черен дъб. Къщата е много интересна, защото там стаята, в която е огнището, в средната стая, тя е била отвсякъде обградена от допълнителни стаи. Тя не е имала прозорци. Вратите са били двойни. Има един прозорец на тавана, който се води като рядка архитектура, плъзгащ се прозорец. Къщата не е на полковника, а на баща му, Гено, който всъщност е един род с Васил Левски. Те са трети братовчеди. Васил Левски често е посещавал къщата и се е укривал скривалището й. Това е входната врата на Серафимовата къща. Интересно е, че тук в тази дупка се е ползвала като шпионка и също така е можело цевта на пушка да влезе вътре в тази стая. В една от мусандрите е скривалището на къщата. Това скривалище е имало тунел, който е излизал извън къщата към дерето и е продължавал 20-30 метра. В едно от помещенията ясно личи надпис с инициали, който е направен със свещ, обгорени са дъските и има инициали КГС 1876 година. Освободителят на централните Родопи полковник Владимир Серафимов е една от личностите, с които се гордее Свежен. Много хора са чували за полковник Серафимов, но малко знаят, че всъщност той е родом от нашето село Свежен. Той е роден 1860 година. Става известен с битката по време на Балканската война 1912 година. Той тогава е назначен за командир на 21-и средногорски полк. Превзема местността Рожен Чепеларе, този проход. От по-горе му казват да отстъпи, решава да не се подчини и не отстъпва с думите: аз няма да изоставя селата, които вчера ме приеха като освободител. Мястото е известно като Родопската шипка. На метри от къщата на полковник Серафимов се виждат основите на църквата Свети Георги, която е била разрушена от турските войски при опожаряването на селото. Църквата Свети Георги, заедно с всичките си архиви, с всичките ценни книги, които са били там, е ограбена и опожарена и разрушена.
В другия край на двора е имало косница, имало е и интересни каменни плочи, някои от тях са запазени. Една от тези плочи, която в момента се съхранява в по-новата църква, апостоли Петър и Павел, все още личат следи от рисунка върху камъка. Изобразени са калиграфско бюро, светилник и перо. Спомен от църквата Свети Георги е ето това клепало. На него ясно си личи надписът 1862 година. Църквата става водещ духовен център, в който функционира Аджарската книжовна школа, наследник на Търновската книжовна школа. 17-18 век тук са живяли монаси, писали са и са преписвали стари църковни текстове. Освен, че са писали, те са вкарвали в книгите невероятни илюстрации, използвали са мастила ръчно изработени в различни нюанси. Представители на Аджарската книжовна школа са Поп Йовко, даскал Недялко и синът му даскал Филип. Поп Йовко, който е бил монах в Етрополския манастир, той е дошъл тук и е направил препис на Цветния триод. Една от най-старите книги запазена тук, тя датира 1634 година. В този Цветен триод има една преписка, в която се споменава и предаде тая книга Бойо Овчар на храма Свети Георги, да се чете докле буде цел. Това е от периода на 1636 година. Ерей Недялко и синът му даскал Филип са написали четири Евангелието тук в Свети Георги, както са написали Аджарски дамаскин, Костенечески дамаскин и Рилски дамаскин. Това са произведения от 17 век. Стайко Граматик е довършил един ръкопис от 16 век. Дошъл е тук и го е довършил през 17 век, осмогласникът. И също така е писал и псалтир. За псалтир знаеме, че на 131 страница има скрит огледален текст. Те са овладели скритото писмо. В информационния център всеки може да опита да се докосне до уменията на книжовниците. Разполагаме с туш и къши пера, с които някога са работили. И всеки човек, който дойде в центъра и има желание, може да изрисува и да калиграфиса каквото пожелае. Старинните къщи от архитектурно-историческия резерват са разположени на двата бряга на Свеженската река. Има няколко къщи, които и днес са запазени. Стара Чокшева къща, къщата на Чурбаджи и Вълко също е интересна. Когато Васил Левски е слязал в селото, представяйки себе си за овчар, той е срещнал Чурбаджи и Вълко и е гостувал от тях една нощ, казвайки, че търси мома за годеж. Годежът се състоял през април месец 1871 година. Събитието е преразказано от самия Чурбаджи Вълко, който го разказва на Петко Стамов Цъплев и той го разказва на Захари Стоянов. Годежът е свързан с дейност на революционен комитет в Аджар. Всяка от 100 къщи в архитектурно-историческия резерват е обозначена с номер. Специална карта помага на посетителите да се ориентират и да научат повече за тях. А разходката по тесните улички на Свежен се превръща в нагледен урок по история.